Здравейте и добре дошли в новия влог. За какво са плановете, ако не да се развалят? Това трябваше да е книгата ни за месец март в Книжна мама, но поради някои промени сега я изместваме с един месец напред и ще я четем през февруари. Аз честно казано се радвам, защото не съм чела нищо подобно скоро време и ще се радвам малко да разнообразя. Ще да бъде интересно наистина да я прочетем през женския месец, защото темата е за семейните жени, за тайните, които краем от хората, с които съжителстваме, за купнежи, трепети, приятелството, общо взето тези неща са упоменати в анотацията и затова ги споделям с вас. Нищо друго не знам за книгата, попадала ми в полезрението и се радвам, че заради клуба ще имам повод да я прочета, но на заден план ще ми остане... къде отиде? Тук е ледената река, няма да я вадя сега. Та на заден план ще ми остане ледената река. Така, трябвало да стане. Ще видим, надявам се да ми хареса и ще ви споделям повече и за нея през този влог, може би. Може би повече и в следващия ще видите. Обещах да я дам назаем, така че показвам ви я тук. Когато започна да я чета, може и да е всъщност в другия влог, ще ви разкажа повече и за самата книга. Започвам седмицата с две книги, всяка от която много ми харесва и реших да ги чета съвместно, защото едната е нехудожествена литература и ще мога да го правя, когато войната се прибра у дома. Определено е това, което очаквах към момента. Даже има и добавена стойност, но ще говоря повече за нея след като я приключа. Започнах в момента читателските практики в България и тази книга също още със стартирането си започва да оправдава очакванията ми. Много съм доволна, когато стане така и усещам как ще има моменти, които ще искам да споделям с вас непрестанно. Така че стойте до края на видеото. Според мен ще има много за какво да си говорим относно тази книга. До сега записвах колко много ми харесва в момента книгата за сторите в Инстаграм, защото мислих да снимам снимки. Обаче после си дадох сметката, че искам да кажа твърде много неща, които няма да се прочетат най-вероятно. Знаете формата в Инстаграм, ако поддържате приложение, че много малко и аз самата се зачитам в текстовете дълго време. Това е обяснено и в тази книга. И за това реших да се включа с видеостори там, за да обясня нещата, които наистина ме трогват. Първо, аз очаквах тази книга да ми хареса, но честно казано не очаквах чак така да ме погълне. Има страшно много теми за дискусия, които събуждат въпроси в мен и искам да говоря за тази книга с много хора по различни теми. Ще се радвам и вие тук в YouTube да се включите с вашето мнение по въпросите за това четете ли, колко четете, как четете. Дадох си сметка, между другото, че съм не случайно статистиката в училище, в университета по-скоро, ми беше любим предмет, защото страшно много ми харесват графиките. Някак си е така представително извадено, доста по-ясно изчистено. Става ясно как изглежда четящия човек в България. Нещата, които си отбелязвам, тук даже започвам да си записвам, за да не забравя кое по коя тема, как мога да го открия. Определено правя тази книга моя, защото не бих я дала на някой вече. Искам да си стои при мен и да мога да си я разгръщам, когато се присетя. Ето тук има някои от въпросите, които ще се радвам вие да ми отговорите отдолу в коментарите. Когато четете, защо най-често го правите? Дали четете на хартиен носител, на електронен четец? За вас лично струва ли си да се чете? Предполагам, че ако гледате този канал, вие сте тук основно заради споделянето от прочетането, така че си мисля, че за вас ще си струва да се чете, но все пак може да ми оставите в коментар отговор и на този въпрос. Изобщо в момента много бавно ви показвам графиките, за да може да се включите по някои от темите, които са дебатирани в книгата. И сега това, което мен
не толкова ме шокира, по-скоро ме натъжи, е за участието в читателски клубове. Участие в реален читателски клуб, само 2% от хората, като това да бъде присъствено посещението в читателския клуб, процента беше доста по-малък, не доста, но по-малък от този да участваш онлайн в читателски клубове. За щастие има вече не един или два литературни клуба, но това да са присъствено наистина е много трудоемко и това, което говорихме с момичетата от клуба в началото на годината, е факт. Много малко хора отделят времето и енергията си да са част от литературен клуб. И аз си дадох сметка, четейки в момента книгата, реално за социално значимостта на такъв тип дейност, за да мога да намирам смисъл за себе си и да продължавам да го правя, защото понякога наистина ме изтощава физически и емоционално, но когато чета подобен тип литература, си давам сметка, че има смисъл и има значение. Тази вечер ще четем една много специална и сантиментална за мен история, свързана с преди раждането на Габи. Преди тя да се роди, сънувах сън, в който си представях, че тя се ражда много мъничка и всички постоянно ми казват, че съм родила палечка и даже така я сънувах като много малко момиченце. Истината е, че тя наистина, когато се роди, беше доста дребно бебе, естествено в нормата си за щастие, но историята за палечка така много ме докосна. Беше ми като някакво едно предсказание и тази вечер ще четем тази версия на книгата. Аз честно казвам, тази не съм я чела. Подариха ни я едни съседи по празниците. Мисля, че издават, Совпрес. Мили готини хора, Когато войната се е прибрал дома е детски исторически роман, писан за периода след Първата световна война. И за мен това е висока топка. Определено, като разбрах темата, исках да го прочета, защото много обичам да чета за периодите, свързани с и след войната. Тези неща ме отрезвяват и искам да си спомням. Не искам да ги живея, но трябва да си спомняме, че е имало такива немирни времена и че в момента наистина сме, пази Боже, едно след така си остане, доста разглезени по тази тема. Когато войната се прибрал дома, тъй като е писана за деца, реших да я четем съвместно с моето дете, тъй като тя навлиза в една възраст, в която тя ще се променя, отношенията ни ще се променят. И се радвам, че хванахме да четем тази книга, защото вътре има една гледна точка, която аз изобщо не очаквах, а това са именно взаимоотношенията между майка и дъщеря. Майката е една много дейна личност, която така канализира цялата си енергия в различни каузи, които не са свързани с нейното дете. Те двете живеят заедно. Нати, главната ни героиня, ги усеща тези неща. Сърдита е на майка си. Не се разбират двете към този момент и личат различията им. Затова тази гледна точка много ми хареса. Имаме теми за дискусия с Габи, четейки тази линия. Отделно, малко за самата история, Нати и майка им се налага да се преместят да живеят при братовчеди, където момиченцето среща разкази за войната от първо лице. Разказани са и от Хю, нейния братовчет, и Джони, едно момче, като Хю изподеля моменти от войната, докато Джони не си спомня изобщо кой е. И Нати се впуска така в една борба да му помогне той да си върне паметта по един по-различен начин. От друга страна, на мен много ми харесаха как са вкарани темата за суфражетките в детски роман. Габи пък забеляза и много се вълнуваше от трепките на момичето, свързани с новото училище, адаптацията и една тема, даже две теми. Едната ни накара двете отново да си говорим. Това беше как не на всяко дете е гарантирана топла храна, обяд. Изобщо за това какво е да си гладен, какво е да ровиш буклука, за да нахраниш семейството си. Една действителност, която е съществувала и която най-вероятно продължава да съществува и днес за много хора, но по време на войната е било по-масово.
Друго нещо, за което аз много се радвам, че не ми се налага да живея тази реалност, е учителството през 19 век, когато фигурата на учителя е била много различна. Споделени се един учителски персонаж, който наказва децата с бой с пръчка и който ги кара да си слагат шапка на връх, такава остра шапка на срама, изключително подронващо авторитета на детето. Не ми се коментира даже, но ми се коментира тази книга, така че ако вие сте я чели или се чуете дали да я четете и решите да я четете, моля ви, включете на някакъв етап да си я обсъдим, защото според мен тя има много добавена стойност, много неща, за които трябва да се говори с децата и да се говори в обществото. Много харесах книжното тяло, естествено дъбови листа. Винаги ни предлагат едни книги с страхотни корици, страхотни визии. Вътре също е много красиво адаптирана и направена. И темите, които книгите им засягат, са неща, за които на мен ми се говори. Вече чета втора тяхна книга, която е за деца. Знаете, Октомври е първата такава, която четох и тогава също си казах, вау! Тази е втората. Напоследък, между другото, успявам да чета доста добре направени романи за юноши и се радвам, че на българския пазар има такава литература. Може да се включите отдолу с вашето мнение. Тази вечер четем една класика за нашето семейство. Габи мисля, че беше събрала цялата колекция за Марти, когато стана на 5 години. Нашите я бяха подарили, защото ние първоначално имахме една-две книжки и това се оказа най-любимата ни поредица. Ще проверя каква е цената на книжките в момента. Тогава е била 3,50 за брой. Толкова смислени истории с прекрасни илюстрации и бюджетни. Както виждате, през годините, въпреки че са доста четени, не успяха да се разпаднат. Наистина ще потърся книжките за Марти и ще ги оставя долу в описанието, защото мисля, че са чудесни четива за лека нощ. Това видео е белязано от безобразния ми външен вид, но ще го изтърпите, защото тук не сме да си говорим за аз и моята кожа, а за книги. И искам да започна тази част от видеото с инициатива на издателство Лемур. От години си партнирам с издателството. Всъщност от самото им стартиране на пазара, когато още никой не беше чувал за тях и започнахме съвместно да се колаборираме за една тяхна книга с разкази, която аз страшно много харесах и след това се радвам, че те имаха късмета да срещнат читатели в България, които да харесват книгите, които ни предлагат, защото те са по-различни от тази гледна точка, че има литература преводна, италианска, испанска, има и български автори. И така, това малко лирическо отклонение за самото издателство Лемур, а причината да ви говоря днес за тях беше много красиво опакована, но го снимах за Instagram и TikTok, там може да видите видеото с разопаковането. Повода инициативата подари книга за празниците. Ако ме следите от известно време, знаете, че на моите деца по празниците им давам да подаряват на госпожите вместо вместо цветя книги. Мисля, че с Мария Янкулова на времето си бяхме говорили, че това е нещо така по-стойностно във времето, което ще остане от букета с живи цветя, освен ако цветята не са в сакси. Много рядко, но понякога подарявам и цветя в сакси. Още лирическо отклонение. Така, от години на моите деца им давам да подаряват на учителките си по празниците книги вместо цветя или
други неща. С лемурите си говорихме, че това наистина е страхотно начинание и така стойностен и смислен подарък. Има хора, които не четат, естествено. Връщайки се към книгата, която в момента чета за читателските навици, давам сметка, че аз комуникирам основно с четящи хора и за мен това е страхотен подарък, но има хора, които не четат и въпреки това смятам, че подаръка е смислен и дори конкретният човек да не чете в момента, може да е един страхотен повод да започне да го прави. Дъщерите на цветята е книгата, която ме изпратиха от издателството. С радост я приех, защото е с цветни порезки и това, което четох в картичката за историята, много ми допадна. Ето такава картичка. Дали ще се фокусира, заради мен няма да се фокусира, ето така. От самата авторка. Скъпи читатели, сагата за 5 жени, които търсят корените си, е специален проект близък до сърцето ми. Пишейки историите, които се развиват в толкова различни страни, почти се пренасях там. Възможността да се потопя дълбоко в традициите на тези места, да изследвам тяхната история, заедно с главните герои, да открия специалните черти на различните култури, всичко това ме изпълва с голяма благодарност. За мен беше невероятно вълнуващо да тръгна по стъпките на тези прекрасни жени с техните различни характери, да ги предружа, докато търсят себе си. Силно се надявам искрата, с която пишех книгите, да запали и вас. Насладете се на тези пътувания до различни далечни места, оставете се да бъдете увлечени и последвайте дъщерите на цветята и техните семейства. Надявам се четенето да ви бъде много приятно. Теса Колинс. Аз си пазя такива посвещения от авторите, защото смятам, че освен маркетингова стратегия е наистина много мило към своите читатели да се обърнеш по този начин. Имаме си ето такова билетче, което също е много сладък жест. Една млада жена търси своите корени, една древна земя, която пази част от сърцето й. Така, както и си помислих за това, се зачетох в анотацията. Тази книга ще е част от поредица. Това е първата. Екзотиката на Мексико става фон на първа част от очарователна поредица Дъщерите на цветята, завладяваща сага за 5 жени, 5 континента и дългопазени семейни тайни. Много хубаво. А ще видя как ще разбера с книгата. И... тук има и радословно дърво. Добре. Много ми хареса това с радословното дърво. В момента на сайта на издателство Лемур можете да откриете намаление с до минус 30%, където ще може да се възползвате от покупка на индивидуална книга с цветни порезки или без, зависи дали харесвате тези неща, както и на други техни подаръчни комплекти, които са ни подготвили, така че в описанието ще оставя линк към сайта на Лемурите, за да разгледате дали ще си харесате нещо. Споделям ви набързо и за четивото, което започнах да чета с нощи. Не съм приключила с читателските практики, не си я чета бавно, но приключих с Когато войната се прибра дома и реших да разнообразя малко с мъжът ми. Няма да лъжа, че тази книга гръмна доста в социалните мрежи и знам, че някои от вас умишлено избягват такива книги, поради които се вдига доста медиен шум, но тази поне на мен лично страшно много ми хареса. Грабна ме от първото изречение и е страхотна с своята, пак ще използвам тази дума, стерилност на писане. С много малко думи се казват точните неща, без да се увърта. Става въпрос за една жена, която след 15 години брак продължава да е лудовлюбена в мъжът си. Аз съм в самото начало и тук вече наистина, даже само да си махна книгоразделителя, на 26 страница съм и толкова много неща си отбелязах. Просто ако сте омъжена жена, си мисля, че тази книга ще ви допадне. Няма как да не ви допадне. На мен лично много ми хареса и самата корица. Така че ще споделям повече за мъжът ми в следващия влог, когато я прочета. Книгата е получила награда за дебютен роман през 2021 година на френска авторка. Издават я Колибри. И така, погледнете я. Погледнете ревютата, вече има не едно мнение. За нея, честно казано, аз си ги бахам, за да не се издам нещо от сюжета, което ме вълнува. Но ако вие се чудите, искате да разберете повече за нея, можете да отидете и да ги погледнете. Аз също понякога, когато има твърде много хайп покрай някоя книга или твърде много се шуми и се говори за нея, избягвам веднага да се хвърля, но често казвам, много пъти
се подвеждам по масата и си я взимам. Сега такъв е случай с книгата на издателство Orange Dabdi, над нея мисля, че се казва. Много голяма медийна кампания има покрай нея. Бяха разпратени такива предварителни бройки преди да излезе книгата в тираж на различни хора в социалните мрежи, за да се запознаят с съдържанието на романа, и много хора, които харесвам и следвам, се изказаха с високи оценки за романа, така че съм решила да се поведа и да си я взема и да си поръчам. Казвам ви го тук като една скоба, защото не винаги тези кампании са лошо нещо. Понякога се говори наистина за много стойностна литература, така че не им слагайте хикс и винаги се едно може да си отидете да си прочетете и да си прецените за вас дали в момента това четиво е удачно. Тази вечер четем Супер съкровища, които са истински важни, голяма книга, и влязохме да разгледаме нещо в интернет, издават я Колибри, и открихме, че през февруари ще бъде издадена и втора книга за суперсилите. Сега ще оставя отдолу линкът, а тук снимчицата на втора част от тази поредица, която много харесахме с децата. Я да ви разгърна малко от тази книга, защото я четем доста често от дома. И наистина много, много сладичка. Снощи приключих се с мъжът ми. Знаете, започна много силно за мен. Наистина подчертах толкова много неща в историята, като мога да я разглеждам една дисекция на женската душа. Когато жената се влюби, тя е неудържима в мислите, копнежите, действията си. Виждаме терзанията на жената, как тя се опитва да се балансира, да се обере, да се коригира, и въпреки това се разкъсва от съмнения. Наистина по едно време ми идваше да я зашливя, да се освести малко. Налудничево, чисто луда всъщност е тази. Но епилога хвърли светлина върху съмненията ми и ни даде перспектива защо и от какво беше подхранвано цялото това приключение прекарано една седмица в това семейство, и по-скоро една седмица с разсъжденията и притесненията на една домакиня, на една съпруга по-скоро, защото въпреки че има 2 деца, нашата главна героиня през цялото време обожествява мъжът си, дори казва, че не е добра майка, че е родила заради съпруга си и още много други неща е направила заради мъжа си. Мисля си, че е интересна, типична съвременна френска книга според мен. Вече съм чела не една подобна, така че ако харесвате френска литература от последните години, не случайно Амели Нотъмпел така окачествила романа. Напомня ми на нея, между другото, стила на авторката. Може да пробвате Мъжът ми да разберете какво може да доведе една жена до пълна лудост. Ще приключим това видео с разопаковането, или по-скоро да ви покажа какво има в кутията на Чарли Уайлд за месец февруари, защото аз вече я разопаковах, тъй като снимах за Инстаграм и вече знам какво има в кутията, но то като цяло не е тайна съдържанието на кутията. Знаете, че всеки месец те обявяват и книгата, и артикулите, които ще станат част, така че хайде да надникнем заедно. Започваме с картичката колко хубаво би било за една жена да бъде истински могъща, което е и цитатът ни цитат избран от книгата на месеца. Ако сте гледали запаковането миналия месец, знаете за портмонетето, което казах, че ще си взема с мен на следващото пътуване, но заради този артикул, който е и персонализирания артикул в така
в кутията, може би ще сменя нещата и ще си взема него, защото това си е такъв несесер за път, изцяло пригоден и подходящо направен с отделенията си. Така че може би това ще е моят избор. Ще ги пробвам и двата варианта и в зависимост от мястото, което имам в багажа. Моята търва знае колко съм зле с събирането на багаж. Ще прецеля коя от двете чантички ще използвам. Една величествена корабийка с ванилия и калова магия от сферата на захарницата. Фокусираме ли? Трябва да се фокусира тук. Успях. Фокусирах корабийката. Да, ще я хапне някои от децата. Когато има корабийки, ги давам на тях. Иначе шоколадовите неща гледам аз да си ги ям. Така, книжарница Любов и тук пише Любов. Много е сладичко. Да пробваме сега пак да го фокусирам, така че да го видите вие. Ето тук също пише Любов. Е много хубав магнитен книгоразделител и от това, което разбрах, ще бъде част от поредица, т.е. ще може да си събираме такива книгоразделители магнитни, различни. На мен книжарницата ми е болна тема, така че много ми харесва. Нещо изключително интересно, за което много се говори, но аз така и не съм пробвала, е манифестирането на желанията. Имаме ето такъв дневник за сбъдване на желания 369 дни. Сега ще ви покажа как. То даже не е дни, а по-скоро 369 са числа свързани с манифестацията. Не съм много запозната с метода и точно как се практикува, но книгата Тефтера започва с обяснение на как трябва да се случат нещата, как работи метода и си мисля, че е чудесен повод да пробвам. Зачетох се. Ако знаехте величието на числата 3, 6 и 9, тогава щяхте да притежавате ключа към Вселената. Никола Тесла го е казал. Съвети за формулиране на желанието. Определете целта си. Бъдете ясни и конкретни. Пример. Аз с радост привличам и получавам допълнителен месечен доход от 5000 лева. И това е пример за Телец. Използвайте позитивен език. Използвайте настоящо време и добавете емоции към него. Поддържайте го кратко и реалистично. Има да го правим сутрин, обед и вечер. Трябва да си намисля вярно някакво желание, да го пробвам, защото реално не отнема много време да го водиш и да го записваш това нещо. И ще ви кажа, ако стана несметно богата, благодарение на този дневник, ще си помислях какво ще ми е желанието. Сега тук е и книгата на месеца. Горе ми е стикерчето към нея, защото, както ви казах, вече разопаковах, което е част да си го залепим към читателския паспорт за читателския клуб на Чарли Уайлд. Аз този месец, първата среща, когато те имаха, не успях да се присъединя, защото не прочетох, не успях да прочета книгата, но за следващата мисля да се пробвам, защото много харесах Наташа Лестър като автор заради Тайната на Диор и ето това е книгата на месеца, която изглежда много обещаващо. Изчезването на Астрид Брикър. Искам да разгледаме заедно цветните порезки. Оп, фокусче. Така. Толкова са красиви. И мисля на февруарската среща на клуба да се включа в обсъждането. Астрид Брикър е блестящ дизайнер, предизвиква революция в модата през 70-те, като освобождава жените от оковите на строгото офисно облекло. Но светът я запомня само с една скандална снимка в жълтите медии и с нейното изчезване. Майка им Миза Брикър е невъзпят герой от Втората световна война, вдъхновение за Кристиан Диор. При положение, че също е блестящ дизайнер и също заклемена заради предполагаеми си съмнителен морал. Така тя носи срама на своите предшественички. При положение, че другата книга отново беше обвързана с Диор, ще ми е интересно да видя тази гледна точка. Да, със сигурност ще прочета тази книга. Надявам се да успея да се включа за обсъждането й. Между другото, ето тази част,
Надявам ми е някъде тук, но да съм я подготвила. Много си приличат. Двете, като че ги наредя на библиотеката, ще изглеждат чудесно. Защо изчезнала Астрид? Криминална история ли е това или разказ за разглезната приятелка на моден дизайнер? Или може би има по-дълбока причина? И по мнението ви за кутията, ще се радвам да го споделите също отдолу в коментарите. Вие дали си правите абонамент за някоя книжна кутия и всъщност това, което е интересно, мисля, че съм го споменавала, ако съм, ще се повторя, ако не съм, че на сайта на Charlie Wild предлагат функция за поръчка на единствено книгата от кутията, която идва отново с цветни порезки, така че ако останалите артикули не са ви необходими през конкретен месец, няма да ги ползвате, може да си поръчате само книгата с красивите за мен цветни порезки. Знам, че в социалните мрежи мнението за порезките е в различни линии, но на мен си ми харесват много и се надявам да продължават да ги правят. Сигурно съм, че продължават да го правят и се надявам да измислят все по-красиви дизайни, защото наистина от колекционерска гледна точка на мен са много красиви. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Благодаря ви, че сте тук, че подкрепяте канала, пожелавам ви да четете за удоволствие. Ако нещо от нещата, които сте видяли, ако нещо от нещата, които сте видели, неща, които сте видели и са ви харесали, ще намерите отдолу в описанието линкове към тях. Времето навън е доста гадничко, но все пак сме февруари месец. Скоро ще се постарая да ви направя част от едни мои пътувания и ще предложа малко по-различно от книжното съдържание, свързано с тези пътувания, така че ако ви е интересно, може да следите за повече детайли в Instagram профила ми. Там съм по-редовна с споделянето на всекидневна база. Откривате ме и в Goodreads. Тук също има опция да последвате линка. Днес направо мисълта ми тече супер бавно. Благодаря ви, че бяхме заедно. До нови срещи, приятели!